На площад Цар Борис III. Преглед на строените войскови части. Молебенът. След молебена се извършва символичното обединение на българския народ. Девойки, облечени в китни народни носии, поднасят пръст от Добруджа, Македония, Тракия и западните покрайнини. Духовенството благославя и смесва тая пръст с пръста на майката Отечество. Както никоя земна сила не е в състояние да раздели тази напоена с българска кръв земя, така и никой не ще може да разпокъса вече обединеният български народ. Нашият велик девиз – един цар, един народ, една държава – се носи тържествено из цялата българска земя. Манифестация из улиците на града. Пъстрите носии от всички македонски краища придават живописен вид на манифестацията. Благословена пръст от всички български краища се занася тържествено в катедралния храм Света Богородица, за да остане там за вечни времена.